Как да погасим по-бързо ипотечния си кредит? Това е въпросът, който си задаваме в момента, в който подписваме договора за 30 годишната ни ипотека. Повечето от нас са стресирани, повечето ни клиенти споделят, че първата една седмица не могат да спят, че са много притеснени, как така голяма сума за такъв дълъг срок, как ще се връща това. Истината е, че в момента, който изтеглите ипотечен кредит, вие се стягате и почвате да сте доста финансово дисциплинирани. Плащате на време месечните си вноски и се опитвате да спестявате от оставащите ви доходи. Повечето хора успяват да погасят ипотечния си кредит за около 10-12 години, нищо, че е изтеглен за 30 години. Това става благодарение на това. Предсрочните погасявания. Всеки бонус извънреден, който получите, продажбата на нива на село или пък получаването на някакво наследство, всички пари, които идват извънредно извън доходите ви, обикновено се използват за предсрочни погасявания на ипотечния кредит. Моя съвет е един път годишно да правите такива, когато имате възможност, да не е през няколко месеца да се внасят малки суми, един път годишно по-големи суми. Всеки път, когато направите предсрочното погасяване, банката ви дава варианта да ви намали месечната вноска или да ви намали срока. По-добрият избор е винаги да се намалява срока, защото месечната вноска така или иначе не ви тежи. С намаляването на срока, с предсрочните погасявания, вие мачкате този 30 годишен срок, докато той в един момент се оказва, че за 10 години сте приключили с ипотеката си. Бъдете финансово дисциплинирани, пожелавам ви да си погасите ипотеката, ако имате вече, много бързо. А ако те първо мислите да изтеглите така, елате на Credit Center BG и вижте повече за нас. Ще се радваме да ви консултираме. Знаете, консултациите ни са напълно безплатни за вас.